Здравейте хора, аз съм Максби и това е малко геймплейче на Assassin's Creed Black Flag. Сега на 23%, както виждате. Сега снимам от отдавна, защото нямах време, а и малко ме добре сега вчера. Днес е петък, както знаете, че петък бях да снимам доста хубави клипове, само на PlayStation. Да, но ето там може да се види малко гадно, защото там са прозорците и гадно се вижда. Но това няма да ни побачи да играем. Сега съм посетена на една мисия, както и съм включил доста яки работи. Са важни. Язди малко фокусче. Не също малите. Така, отивам към последния waypoint, като там може да... Не знам, там не мога да видите. Значи там отгоре при героя под кръстата има едни waypoint, които трябва да се отидат от тях. На картата всичко мога да видите. Долу. Там хубаво се вижда. Малко и ограда. Да. Беги. Добре, айде се ви побием малко. Нещо, ще избегам. Малко да ги побием. Това е малко повече забавление. Съм доста добър. Трябваше да има нещо. Не, значи няма да е тук. Ето там. Картата. Тези хора са ми помагат. Те са ми помощници, сега да победят там тези темплиерчета. Малко зле мога да се чуя, но това не е много голям проблем. Значи е там. Да. Така. Ужас! По-бързо! Лека нощ. Така по-лесно така. Mission complete. На fucking. Вие момчета се съветвате ли, бе? Аз ви искам. Бягайте! Какво сте? Там те имам магазин, мисля, пак като умрат. Ако успят да оцелят. Start mission. Както знаете, винаги правя клиповете по 12 минути. Те са да ви го пратя.
Това е важен цел. orders are to sink every goddamn pirate ship now anchored in that harbor tonight. Rather good as wishes, sir. This is a direct order, soldier. You will take position Готово, on по-добре. the galleon and await the Commodore's further orders. Is that clear? Aye, sir. Да, да, скип. You think so? Сега това е моят герой. Това е моят герой. Сега говори с черната брада и с някакъв негов помощник. Абе, не го убий, бе! Що го... Оня го изджеса така, като е... Ми беше симпатичен. Какво трябва да живее? Raring. Не трябва да ги следа. Което аз не няма да правя Assassin's Creed. Все пак това е игра и трябва да се правят външни работи. Бабуш. Майка му дева. Не знам дали ще мога да успея да мина мисията. Следите ги, ама... Ужас. И ще спра пълното, ще им пък тук. И така, отидем там, като каза, мислих, ама... Как те? Ето така, бият. Страва. Ще да правя преди след тази мисия, бе. Сега да си взема амуниция, ама сега снимам видео и не бях. Много фейлом, бе. Да. Може би целият клип ще бъде с фейл. Не знам. Съжалявам, че не съм качвал доста отдавна, просто нямах време. Умираш. Дойдем. Умри.
Помня, че там като фейлнах, тук помня си. Как се минава по безопасната зона? Да, хора, аз имахме по-далече. No sense of humor. Трябва да се мъча. Говорите ми. Знах си. Така, хора. Отиваме там, където ни е обозначено. Нави, малко да умрете. Добре, хора, това ще е за това видео. Да ви е харесало, ако не, какво се прави. Аз бях Мунисби и вие ме гледахте. Чао!